Добро утро. Пасмение, ведърчо сърцето и оригинал храстите. Вчера получих 5 евро супер танкс от Петър Петров в Ютубе. Господ здраве да ти да, бат Пепи, трогнаме до сълзи. 5 еврака, бакшиш на челото. 5 евро на 5 евро. Това показва отношение. Винаги съм казал, отношението е над парите. Те 5 евро. Не знам какво се случва с тях. По принцип там се дюплят някакви парички на база на гледане, на някакви реклами си има някакви алгоритми. И да речем в края на период, ако има приходи над 70 евро, YouTube ти ги привежда. И общо взето, аз на това не гледам като сериозен приход. Вземам тези неща и ги набутвам, да речем, в бета ни. Пускам на ротативките и понякога изкарам доста пари от тази работа, колкото да е безумна. Също не понякога, винаги балансът ми е положителен. Може би от приходите, които са от YouTube, в периода съм изкарал някъде около 4000 евро от такива интернет казино, като имам предвид, че това са официални необлагаеми доходи. Не казвам да го правите, това си е систематична глупост. Въпросът е, че, както се казва, easy come, easy go. И аз проявявам отклонение. Те отклонения са от скоро. Няма да речем 2 месеца. Не знам късмет ли, аз че неща не разбирам. Факт е, че за около 400 евро вложение съм изкарал 4000 евро приход. Боже всеки му. Сега, когато правя видеа сутрин, аз ги правя без подготовка. Правя ги на момента. Правя ги без дубли, без доработки, няма монтаж и така нататък. Да, сметка, че всичко това нещо може да се прави далеч по-смислено и технически и така нататък. Но, каква е посоката? Те посоки са няколко. Мога да речем да развивам канал, мога да развивам приход, мога да развивам гледане, мога да развивам популярност. Нещо от това не ми е цел. Има една така приказка, напънала се панината, родила мишка. Някога бях голям бизнесмен. Това, което беше интересно, че хората не си ме възприемали като голям бизнесмен, хората ме възприемаха като физика. Просто така ми правиш впечатление, че когато седна някъде с някого, без значение банкери, бизнесмени, там подобни политици, лайнари, просто им четях основната мисъл, а тя е толкова ми хакни един. Не са далеч от истината. И аз съм си го мислял. Така че винаги съм ползвал с правилно отношение. Хората около мен са внимавали как се държат и какво говорят. Сега в известен смисъл съм доста по-добър от това, което съм бил. Не мога да се определя като голям бизнесмен, гросен бизнесмен. Дори не искам да се наричам бизнесмен. По-скоро съм играещ треньор. Казвам каквото мога, помагам където трябва. Това са моите функции. Радвам се на живота. Нямам абсолютно никакво намерение да показвам пред очите на целокупното българско население кой am I и какво правим. Резултатите говорят сами за себе си. До някъде изпитвам съжаление към хората, които са склонни към грешни ходове, грешни инвестиции, грешни подходи и така нататък.
Но, както друг път съм казал, всеки е важен за себе си, всеки разбира от всичко. Кой съм аз да му преча на устрема в живота. И искам да кажа нещо много важно, защото вчера темата беше по отношение на бизнес. Бизнеса е толкова успешен, колкото е компетентен този, който го ръководи. Но, независимо от всичко, бизнеса в своя генезис това е енергия. Значи, тая енергия не може да я систематизираме дали е положителна, отрицателна, градивна, деструктивна и така нататък. Тя просто е енергия. Както всички знаете, енергията променя състоянието си. Но трябва да я има. Няма ли енергия, нищо не се случва. Защото трябва да има нещо, което да движи процесите. И сега няма да се позовавам на статистика и така нататък. Какво значи стартираш бизнес, какво значи млад предприемач и така нататък. Нормално е, не всеки успява, малцина успяват, но тези, които успяват, освен че имат енергия, имат и така нареченото, аз го наричам спортно щастие. Защото ти може да си много подготвен, много способен, много енергичен, но ако не си се наредят нещата, както би следвало, за да се получат, газа си да скъсаш, няма какво да се случи. И другото нещо, което винаги съм му казвал, който така е мой апел към младите и към те, които искат да успяват в живота, не бързайте. Не бързайте. Имам отделно видео, което съм кръстил "Не бързайте". Наистина не бързайте. Бърза се бавно. Всяка недомислие, всеки грешен ход, означава, че или започваш от начало, или започваш от поредната спирка. Затова спокойно, умно, разумно, с усмивка, с подход, с хладен ум и горещо сърце. Както казваше другаря Джерджински. Идиотите се гонят, всичко продължава. Има един ютубър, казва се Азов. Ще го потърся да го питам дали може да направи компилация и коментари върху изявите на капитан Михалис. Е така за мое ползване. Ако искам, да си го пусне в канала. Искам да видя едно умно момче, младо, който ползва, да речем, даденостите на YouTube, как може да коментира един такъв типаж като капитан Михалис. Сега може да съм типаж, не знам колко съм типичен, мога да съм уникален. Другите да кажат. Не, че е важно. Живота продължава. Както винаги съм казвал, трябва да мерим хубавите моменти и да се чувстваме добре. Това ви желая от сърце. Да живее България!